Здравейте, надяваме се снега днес да не ни е заварил неподготвени. По наша информация вече над 170 снегопочистващи машини работят по трасе. Разбира се, най-приоритетни са участъците, в които се движи градския транспорт, както и мостове и опасни участъци. По наша информация към този момент единствено само тролей номер 2 не се движи по своето трасе, тъй като от Бъкстон до квартал Борово в този момент е аварило превозно средство и тролей номер 2 не може да се придвижи. Имаме друга информация, естествено, че по Симеоновско шосе графикът на автобусите закъснява. Републиканската мрежа до този момент е спокойна, като се кара естествено при зимни условия. Призоваваме ви да карате спокойно, да използвате предпазни колани и разбира се да карате със скорост, която е допустима спрямо днешните условия. Това е от нас. Май не се получи много добре тази жива връзка.